Николай с неговата Yamaha 450 се справя срещу 22 годишния Веселин с Yamaha 250 кубика. 5 секунди до старта. И ето Николай влиза отвътре на първия завой и повежда. Успя колко да вземе старта. Той имаше по-изгодната позиция на бариерата. Беше от вътрешната страна на завоя. За него е пътя доста по-къс. Но може би тук е място да запознаем нашите зрители, че стартът се определя чрез жребий. Така че двамата пилоти избират през 101 бой. Отвори преди на Коко. Той е доста по-опитен състезател. Дани Байконов е един от най-бързите пилоти в днешния ден. Той финишира 11-ти световното първенство по мотокрос в клас MX3. Така че в момента се намира в доста добра форма и очакваме да бъде много бърз в днешния ден. Днешното състезание е клас Open. Всеки може да кара с какъвто прецени. Цветен е къвто удобен. Видяхте, че колко е с Yamaha, като Веско е с 250 кубикова Yamaha. Това трасе може би изравнява силите на моторите и всичко умира до уменията на пилотите според мен. Да, така, точно така е. Всеки мотор си има преимущества и недостатъци, но основният фактор ще бъде умението на пилота и скоростта му на трасето. Трасето се състои от два двойни скока, електронен скок, ролетка, която е един елемент за суперкроса. И много малко състезатели в България имат опит с нея. Това е повече за състезателите, които най-бързо успяха да се адаптират към ролетката. Виждам как преминава през нея. Все пак той има и може би най-много опит от всички състезатели в днешния ден. Видяхте как преминава тройния скок на един единствен скок. Като много други състезатели предпочитат да го преминават на два пъти. Да, необходимо е много добре да се заходи от завоя преди скок и да се бие висока скорост, тъй като с по-ниска скорост може да се получи достатъчно дълъг скок и приземяване на третата бомба, която е попивка, може да взете тежко падане. Мисля, че ще има някакви проблеми в тази серия за Николай Куманов. Да, ето. Настига Веселин.